Здравейте, приятели! Днес ние ще правим тест по GTA 5. Не съм играл чак толкова много в нея, но да почваме. Здравей! Този тест е направен по играта GTA 5. Провери своите знания за нея. Добре, да започнем. Тук се съдържат 100 въпроси и сега ние ще отговаряме на тях. Майкъл, Франклин и Тревор. Някои от тях са познати от началото на играта, а кои не. Франклин никой не знае, така че натискам. Кой е той? Ама това е някакъв от GTA 4 или някаква анимация, не знам какво е това. Но щом има значка на байкър, значи е този. Каква татуировка има Тревор? Ето тази, втората. Какво ще бъде, ако ние направим фото на момичета, които се къпят в басейна? Да видим. Нищо. Ще се удивят. Не знам тук. Ще се обърнат? Не е вярно, окей. Какво е това? Но това го познавам, това е бухтата на Палето Бей, така че... Кой е това? Жената на Майкъл. Какво ще бъде от удара на колата? Лелето, на картината всичко е разфасовал. Но аз ще мисля, че ще има... Аз не знам какво ще има, но ще натисна това. Вярно. Какво е това? Това е алеята на славата. Кой се нарича фабриката в GTA 5? Фабриката на някаква планина. Но Вайнвуд. Не Холивуд. Холивуд е време жал. Кой е той? Това е Ламар Дейвис, ама обаче той изглежда така, все едно е нарисуван от някакво дете. Просто не знам. Кой може да видите в интернет на едно от фалшивите сайтове за запознаване? Аманда. Но също, както знам, и Трейси може да се вижда, така че бих казал, че тук и Трейси трябва да се добави. Какво е това? Аеропорт на Лос Сантос. Колко радиостанции има в играта? Значи, те само се добавят и добавят. Чакай. В сегашно време имаше някакъв апдейт, където добавиха някаква станция, където има някакво смайли. Но това е тест сигурно от отдавна, така че ще натисна 18. Как може да пропуснем емисията? Да се провали няколко пъти. Кой е това? Какво? Чакай. Тук е показан Франклин, Ламар и Стреч. Ама обаче... Защо картинката е така? Ще не ни показах примерно скатите на Стреч. Ама тук не виждам Ламар Дейвис, нито Франклин, така че натискам това. Какво е това? Форт Занкудо, военната база. Значи в основния сюжет Тревор иска да убие Майкъл. Защо? Той е направил сделка с ФБР. Какво от пречисленото може да се занимавате в режима? В единния режим. Да се отстрелвам от извънземни, да ги фотографирам. Ще натисна това. Ама реално може да се занимавам с режима на режисьора. Или примерно като таксист. С други работи може. Кой е това? Санчес.
много лесно. Колко мисии състои сюжетната линия на GTA 5? Без да зачитаме пролог. Ама пролог, това е първата мисия. Аз просто не знам. Някакви луди, но... Както знам, те са около... Сега сигурно около 70. Просто защото играта се апдейтва и се добавят нови. Но обаче... То е направено тогава, когато е от 62 мисии. Така, какво е това? Значи, това е района на Вагасите и Баласите. Ма обаче, като видя Томо, знам, че е източния плаж, защото е близо до плажа. Докъде ще се намокри дрехата ако влезем във водата. До нивото на водата, то е логично. Кой е това? Любимия ми Тревор Филипс. От новините и по описание на грабителите, Тревор разбира, че Майкъл е жив. Какво каза Майкъл? Аз въобще не знам, но нека избера това фраза по 1000 забравени мелкости. Окей. Какво е това? Това е Глен Парк. Да, то в GTA San Andreas има такъв парк. Кой от тези герои в GTA 5 се появлява в GTA Online? Ами всички. Значи, какво е това? Това е голф клуб. Клуб на голф. Как се превежда названието на играта? Стигата пи реклами. Какво? Ама тук трябва да е великия крадец на коли, а не крадене на коли. Но тук велики американски мечти и ограбване на автомобил, така че това избирам. Нещо странно. Какво е това? Плаж, Веспучи или пирса? Ама те показват и плаж и пирса, но неговата фотография се вижда пирса, така че... Какво? Плаж Веспучи? Окей. Как се нарича предприятието на Тревор Филипс? Ще ми показват среден пръст. Окей, аз знам, че се нарича Тревор Филипс. Какво е това? Не знам. Сигурно е езеро Амао, но обаче тук е показана някаква планина. Но тя е някаква не чак толкова висока. А там вече се вижда Чилият. Бих предположил, че е езеро Аламо в някаква друга гора. Тоест планина. Какво ще направят водачите на колите, които са зад вас, ако вие спрете движението, като се спрете на пътеката? Аз това никога не съм го проверявал. Било логично това. Стига. Но обаче, ако блокираме с автобус всичките, а това е на някакво шосе, където не можеш да се измъкнеш, то тогава аз както помня това го проверявах, ама не на видео. И те май ме блъскаха. А друг път стояха. Но ако се спрем на така, тук ги преградим едната част, то те просто ще отидат в другата. Така че сигурно... Какво? Окей. Кой е той? Лестър Крест. Какво е това? Това е затвора Булин Гброук. Даже мога да говоря. Коя банда няма в играта? Знам, че Ацтека с Балас и Вагас ги има. The Warriors няма. От какво са полезни кактусите пейот? Те превръщат във вяр.
Какво е това? Ох, каньон Ратун или планина Чилият? О, там има парашутист. Окей, според мен е това. Да, защото това се намира в самата планина. Оф, пълното име на Франклин. Франклин Клинтон. Кой е това? Бер Снайдер. Какво ще правят другите хора с автомобила, ако сте изхарчили много пари за неговия тюнинг и за да го направите по-готин? Аз това съм го виждал и ще го фотографират. И ще го хвалят. Какво е това? Зданието на ФБР. Каква активност отсутства в играта? Водно поло. Какво е това? Защо картинка от GTA San Andreas? Да, разбирам, те части се съвпадат. Ама тук е тест по GTA 5, а не San Andreas. Окей, ама аз не знам това кое. Добре, ще натисна пирате, защото там виждам нещо такова. Да. Какво ще бъде, ако стрелнем в това нещо, където е бензин? Няма да се взриви. Ще се взриви само в останалите части на GTA. Но и съм виждал, че GTA 5 може да се взриви, така че може да е наполовина. Но знам, че ще изтече бензина. Кой е това? Трейси Десант. Кой или какво стои в гроба на Майкъл Танли вместо него? Ох, знам, че е Бред Снайдер. Какво е това? Да не е озорова. Добре. Какво ще направи персонажът, ако ще натиснем бутона на задния вид, когато той управлява колата? Не знам. Добре, ще натисна това. Как отгаднах? Добре. Който е Майкъл Десанда. Ама това е в трейлера. Кой от героите на играта е успел да живее в 3 различни къщи за времето на сюжета? Никой персонаж. Тревор е бил в своята каравана, след това отишъл в Лос-Сантос и след това пак в своята каравана. Но това са 2 къщи, не 3. Но добре, ще отговоря Тревор, защото тук друго няма. Какво е това? Мисля, че то каньон Ратун. Аз се мисля, че Рантун е Ратун. Какво ще направя с колазите на върха на еди коя си планина? Например на Чилият, най-високата точка на GTA 5. Естествено ще фотографират пейзажа. Който е? Уейд Геберт. Какво оръжие в режима може да се купи в магазина? Значи, чакай. Това първото и второто не може да се купи. Такова няма даже в играта. Но разбита бутилка и шотгън може. Какво ли да натисна? Добре, шотгън. Разбита бутилка. Значи, какво е това? Тук нямаме те за GTA San Andreas и GTA 5. Аз още не знам. Ще отговоря куп. Да, верно. Пак фотография от GTA San Andreas. Това даже не е GTA San Andreas, това е някаква друга GTA, която я няма. Няма така част, къде да има така графика
GTA San Andreas, GTA Vice City Stories. Аз такова нещо познавам. Какво ще бъде, ако фотографираш уличен артист или му дадеш пари? Аз това не съм го проверявал. Аз съм виждал само в GTA такива улични актьори, които просто ако дойда до тях, те ще ме прибият. Окей. Може би или ще се убият и ще тръгнат, ще се ядосат, ще ни ударят или нищо. Аз това не съм го проверявал, но нека да натисна, че ще се ядоса. Какъв е толкова голям късмет? Добре. Какво е това? Това е Мейсбанк, най-високата сграда. Банк Лабиринт? Не мога да разбера, а защо Банк Лабиринт? Коя е най-известната банда на GTA? Тук на фотографията показват баба си. Да, обаче аз както знам, че най-известните са именно ацтеките. Вагасите не са чак толкова. Май даже те в сюжетна линия да се появяват. Но каква е най-известна банда? Явно това ще е Family или Балас. Триад. Това изобщо не са известни. Добре, айде ще натисна Families. Добре, значи трябва и двете да са банди. Кой е това? Някакъв кореец. Южен или северен, не ми пука. Но какво ще бъде, ако през нощта се блъснеш в къща, в частна или в апартамент, не важно къде. Ще избягат от къщата, ще дойде полиция, ще се включи осветлението или нищо. Нищо. Значи този човек не знае самата игра. Той просто явно играл само няколко дни. Аз сигурно 2 години. Така че, довиждам. Кой е това? Хавиер Мандасо или Мартин Мандасо? Мартин. Какво е това? Полицейския департамент. Вие повикахте такси в аеропорта и заедно с вас стои един човек, който също чака такси. Какво той ще направи? Ще стане недоволен, ще ни крещи, ще ни пребие или всички или първо до нашата дестинация, след това неговата. Значи един път съм проверяла такова нещо и то явно ето този отговор. Защо пак картинка от друга част GTA? Това даже не GTA San Andreas, това е сигурно Liberty City Stories. Така, какво е това? The Beach House, защото е близко с плажа. Какво ще бъде с радиото, ако отидеш в планината? Ще се усили, ще изчезне, нищо няма да стане или ще има проблем с сигнала? Сигурно проблем с сигнала, да, такова при мен е било, когато съм бил на някаква планина, но обаче това не работи при всички планини, така че това натискам и това е вярният отговор. Кой е това? Соломон Ричардс. А защо именно Соломон? Той не е човекът, който е дошъл на Соломоновите острови, но както и да е. Какво е това? Според мен е химически завод или обсерватория. Обсерватория на Лос Сантос Бей. Как се нарича местната секта? Монити, свидетели Йегови, програма Епсилон, врата Едема. То такива няма даже, има само програма Епсилон. Но обаче само Майкъл може да е в нея. А той може да има други местни секти. Програма Епсилон. Ама това не е програма, това е култ.
Пупек сигурно. Добре, кой е този? Девин Нортън. Какво ще бъде, ако ще блъснете жената на Майкъл? Ще има скандал, вас ще ви арестуват. Ще ни иска пари за лечение или нищо. Аз това съм го проверявал и с другите главни герои. Какво е това? Какво? Аз това не го знам. Това даже не е къщата на Майкъл. Какво? Добре, ще е рубил... Ама това ще има ли го в сюжетката? Напишете долу в коментарите, ако сте минали гата. Кой е това? Това е тяхния психолог. Какво е това? Пак картинка от Сан Андреас. Но окей, аз знам, че това е хотел Кимоно. Кой оцелява в еди какъв си край на играта? Франклин, естествено. Защото Девин Уестън му казва, или някой друг да убие някой. Кой е това? Това е Фабиен. Той, който е досаждал на жената на Майка. Истина ли е, че тук може да се срещне Бигфут? Какво? Да, това е някаква мечка, да. Но това е психопат? Не, аз мисля, че не. Защото може да се срещне Бигфут, ама обаче само за Франклин, както знам, така че не. Аз само знам, че това е човек в костюм. Какво е това? Пак картинка от Сан Андреас. Но това е близо до болницата, аз въобще не знам какво е това. Добре, Даниел хотел Ван Хол, да. Кой е това? Стивен Хейнс, пак от FBI. Какво е това? Това е Пирс Дел Пиеро. В какво време се случва действията на играта? 2013? Защото тогава изляза. Кое е това? Това е Моли Шулц, ама обаче тук графиката е като в GTA 4. Но почти. Какво ще правят шофьорите на колата на другите коли, ако вие ще карате през нощта с изключени фарове? Аз не знам какво се случи, но нищо. Какво? Окей. Какво е това? Това е това е някакъв злат порт на Лос Сантос. Първи път такова разбирам. Кой е този? Това е патриаршията на Мадрас. Или патрицията. Кой е това? Домът на Франклин, хотел някакъв си там, къщата на Майкъл, резиденция Десант. Десант, това е фамилията, може да... Значи моята фамилия е Георги, моята фамилия Попов, може да има други Попови. Аз не разбирам. И тази резиденция ще е тяхна. Стоп, аз без исках натиснах. Кой е той? Това е въобще картина от GTA 4, The Lost and Damned. Какво въобще е? Ешли Батлер. Боже, кой е това? Фердинанд. Какво ще прави продавецът на Кълшпай касиера, ако вие често му ограбвате магазина? Той ще се скрие, ще стреля, нищо няма да ще
ще звъни в полицията. Аз това съм го проверяла, така че да. Какво е то? Ох. Ами явно ресторант. Не хотел някакъв. Кой е това? Това е Рон Джаковски. Какво е това? Не знам. Някакъв ресторант. Какво ще прави полицията на високо ниво на преследване, ако ще престанат да си говорят? Какво? Ще се общуват с жестове? Ще се общуват с жестове. Какво? Кой е това? Джими Десанта? Това го знам. Какво е това? Но тук буквално го пише края. Ето, Дрич. Така че е кинотеатър. Кое е това? Какво това е някакъв скин от GTA Online? Да не е Талиана. Не е Пейдж Харис. Това не е някакъв от сюжетката на GTA Online или някаква допълнителна мисия там. Или апдейт. Какво е това? Флойд. Какво е това? Морска звезда. Какво е това? Това е някакво момиче. Само познавам от всички тук. Честити, Инфернус и Джулиет. Ники не я познал. Но аз знам как те изглеждат, така че Ники. И последен въпрос. Кой е това? Това е Девин Уест. И какво? Отговорих на 85 въпроса от 100. Ти хубаво знаеш играта GTA 5. Опитай се още един път и ти ще минеш по-хубаво тест. Също можеш да поиграеш в други игри от Anodion Games. Добре, аз съм готов. Чао и до нови срещи. И ако искате, вие също напишете някакъв тест за GTA 5 и също минете. А сега чао и до нови срещи.